тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй, всяко момче всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Забравените герои. Едно време, когато имаше магазин "Направи си сам", кръжоци "Млад конструктор" и абонамент за списание "Космос", по това време хора като днешния ни гост бяха на велика почит. Той е единственият самотен мореплавател в България и един от тримата българи, извършили истинско околосветско пътуване с яхта. Нещо повече, той сам е построил яхтата си, с която е направил това пътешествие. Героят от моето детство, капитан Коко Джамбазов. Един филм за мечтите, които имаме, и за мечтите, които като се сбъднат, на нищо не приличат. Другар капитан. Може да ви наричам другар капитан? Може и господин, защото вече няма другари. Но преди бяхме другари. Спомняте си за тебе хората? Не. Спомнят се много малко хора и предимно възрастните. Да. А да не говорим за медиите, аз не съм канен от 15 години медиите. Може би има други причини, но в края на краища не се натрапвам никому. Кой беше капитан Джамбазов? Кой беше? Този, който участва в регата Остар 80-та година. После имам най-доброто по време българско постижение за пресичане на океана за единични плавания. Колко време? 34 дни. От Плимут, Англия до Нюпорт, Съединените щати, в регата Остар 80. Капитан Николай Джамбазов. Спомнят си нещо хората. Имаше едно околосветско пътешествие. Коя година беше? 83-85 година. 2 години? Да. 83-та започна, 85-та свърши, защото аз трябваше да спра в Сидней, да работя, за да събера пари да си ремонтирам яхтите. Аз не съм се кланял никому, не съм искал пари от никой. С $700 тръгнах от България да обикалям света с $700. Дай сега да се върнем годините назад. Как му хрумва на един човек и на колко години беше, когато ти хрумна да си направиш лодка и да обиколиш света, при положение, че си затворен в най-сложната затворена система, наречена социализъм? Как ти хрумна, господин капитан? Ако прочетете моите книги, надявам се да ги прочетете, там вече ще ви стане ясно. Действително мой род от край време е бил моряшки. Дядо ми е бил от Бургас, баща ми е моряк. Долу видяхте и снимките сигурно, той е офицер, аз също съм капитан. И моята мечта да плавам дойде от това, че като малък обичах да чета морски книжки на откриватели на света и до сега си ги държа всички тези книги. Моята мечта беше сам да си направя лодка, защото нямаше кой да ми даде. Това е детска мечта. Детска мечта, която е преследвах цял живот и сега съм много доволен, че съм успял да си осъществя. На колко си години сега? 67. Как се каже лодката, с която обиколи света? Тангра. Да. Защото те са две известни лодки в тази държава. Едната е Тивия, другата е Тангра. Да, но Тангра е направена с любов, с много средства, от лични средства. Сърце? И сърце. И освен това, по качество, въпреки че Тивия е строена от най-големите полски корабостроителници, аз с две ръце, без никакво спонсорство, отирах и обиколих света с много по-добро време, с много по-добри качества яхта. Така че единствено е. Аз съм конструктор, аз съм строител. Къде е Тангра сега? Продадах я преди години на един българин. Той е продаден на някакъв руснак. А защо я продадах? Продадах я, защото тя нямаше покой тая яхта. Непрекъснато и режеха въжетата, и свърлиха от портове, не й даваха да влиза в портовете. Защо така? Защо? Злоба и завист. Това е цялата работа. На втория, третия ден, като се върнах и в яхт-клуба в Бургас, на който бях член, аз тогава бях капитан на Титания, Викача. Да. И в яхт-клуба си държах яхтата. Има и огромни лодки с такива дебели въжета, на които си дадат много по-големи лодки. На третия ден мой познат, не е приятел, а познат, който е дежиран на рейда, наблюдава за движението на лодките, вижда, че лодката се носи към, яхтата се носи към скалите. Никой не му съобщава, той взима първата лодка, отива, хващате с още един, вече забравих точно, кой беше другия, който се казва Мони. Да, спасяват лодката и връщат.
След това гледаме въжето отрязано, толкова дебело въже, за 3 дена, ама било се потрило. Аз работя 50 години с яхти. Не може такова дебело въже, без никакви бури да се... Ти твърди, че българите са саботирали твоите неща. Това ли? Непрекъснато. Добре, да започнем от начало. Тя лодката кога беше готова? 79 година и тогава направих една година преди това квалификацията и на 80-та година участвах в Остар 80. А кога тръгна за... След като се върнах, сега започват от тук проблемите. Аз трябваше да тръгна на околосветско плаване от Ню Йорк. Да. Идеята ми беше да участвам в Остар и оттам всеки капитан по право има право да избере маршрута, по който да се прибере обратно. Да. И понеже идеята ми беше оттам да тръгна на околосветско, върнали се тук, ще има разправи и разрешения. Тогава се тръгваше с решения на ЦК, на БКП, навсякъде. Това ще да те питам. Какво разрешение му трябваше на човек за околосветско пътешествие? Решение на ЦК, на БКП се искаше. И аз трябваше да хитрувам, да участвам като състезател на академик, който отявих се като състезател на академик. И след като съм състезател на академик, са получили решението. Те ме изпращат. Проблема беше и с паспорт. Но това е за регатата, нали? Да. Те ти изпращат на регата. А Да, ти от Ню Йорк да тръгнеш на околосветско. като състезател на академик. Да. И от регатата искаш да тръгнеш на околосветско. Исках да замина на околосветско. Тогава Рангел Лучанов правеше един филм за мен. Казваше се "Самотникът". И Миряна Башева беше негова близка приятелка. Идваха всяка вечер при мен. И те решиха да продължат филма и да дойдат в Нюпорт при мен. И като му казах, че искам да отивам оттам на околосветско, питаме с какви пари разполагах. Разполагах с $6000 тогава. Академик не беше осигурил за състезанието пари. За регатата. Той каза: "Ти не можеш толкова да обиколиш света." "Добре, Рангеле, аз преценявам с колко мога. Не съм толкова щел да изчисляваш колко пари ми трябва. Аз гледам как да се откача, да тръгна да плавам, ще му мисля после за парите." Връща се той в България и споделя с Георги Жданов. Министър на културата, това е. Тогава заместник, министър-председател. Министър-председател, да. И понеже Дончо беше приятел с него, той се е консултирал с него. Дончо казва: "Тая кошница за никъде не може да тръгне, той сега е завист." И оттам получавам в Ню Йорк. Рангел те дъни без да иска, така? Дъни има без да иска. Да. И получавам нашето консулство или по-скоро мисията в Ню Йорк, защото имаше мисия. Да. И получават един телекс, че капитан Джамбазов да се върне веднага, Николай Джамбазов да се върне веднага. Ако не се върне в определения срок, ще го смятаме за невъзвръщенец. Аз ли държа тия неща? Да. И то веднага ме кара да се върне. А това е сезон, в който не се плава. Ураганен сезон. Да. И професионалистите знаят много добре, че през това време не се пресича Атлантически океан. А ти ги дава точно този срок да се върне? Тях не ги интересува. Те мислят, че е влак. И аз съм длъжен да се учена. Защо? Защото аз съм разведен и жена ми се отказа писмено от детето. И аз си го гледах сам. И сега, ако не се върна, си представям какво ще стане. Примерно, или ако се върна, по-късно какво ще стане, няма да има възможност за бъдеще да обиколя света. Да. И аз реших, че трябва да се почина, за да мога в бъдеще да видят, че аз не съм човек, който злоупотребява с доверието. Тръгнах и тогава в фаща един страхотен ураган на 4-тия ден Кар, един от най-силните урагани в негов сезон. Бяхме 3 лодки, които са участвали в Остар и решихме и 3 да тръгнем. Тогава си спомням полската яхта Рачински 2 с конструктора си, Рачински, с които се познавахме. Бяха и те там, тръгнахме заедно. Те от едно пристанище, аз от друго, от Ню Йорк. И като започна урагана, Кар, аз легнах да си поспа малко. Това съм го описал в книгите, защото като почне урагана, няма спане. Викам, няма да легна да си поспа, защото после като получавам по радиото съобщение, че урагана пристига. Аз не съм голям кораб, за да избяга от
с малка скорост. Кораба има голяма скорост, може да избегне фронта, да завие, да обиколи депресията и т.н. Но една яхта няма как. И легна да спиш. Легнах да спа и един страхотен удар посред морето. Щях да си чупа врата, като излизаме, гледам как съм се блъснал в един огромен кораб, който ми пресича пътя и аз се блъскам в него. Като си заспал. С как съм заспал вътре. Да. И мачтата почна да се клати, а урагана почва. Да. Това нещо, ако взема да го разказвам точно както е, трябва да го разказвам един час. За това, който иска да прочете книгата, добре. Прочете. Как се отърва от урагана все пак? Ами, ако беше друга лодка, моментално щеше да потъне, защото ако е пластмасова лодка, при този удар, 10-12 възла, при силен вятър, непременно щеше да се счупи корпуса и да потъне. Танга съм е правил страшно здраво за всякакви условия. Тя издържа удара. Само имах отпред релинг, който малко докато се смачква, убива силата на удара. Изкъсвам предния щак, обаче имах втори щак, беби щак се казва, той задържа мачта. И те нататък успях да задържа. И оттам реших да отида към Бермудски острови, защото това беше напълно топло, на юг. Аз се движих от Ню Йорк към Азорски острови. Тогава реших да прекратя пътуването до Европа и да отида към Бермудски острови, но нямам карти, нямам нищо. За Бермудски острови не съм планирал да ходя там. И урагана се развихри, 2 пъти се търкалих в него. Когато стигнах на Бермудски острови, разбрах, че другите 3 яхти са потънали. И Рачински 2 също потъва, скъсва и Сакила, потъва, изчезва. Поляците ми загинаха всички, доколкото знам. Там аз останах. След Бермудите? След Бермудите, там трябваше, получих покана на Бермудски острови да ми качат яхта. Те се чувстваха виновни вече. Щял да дойде български кораб, да ме товари яхтата на кораб, да ме аз да отида в самолет да ме награждавали с медал, орден. Аз им казах, че орден не ме интересуват. Искаш околосветско пътешествие? Искам, не. Ще се върна. Аз съм тръгнал, се връщам за България, за половината ще изпълна, но ще изчакам този път времето, което е добро за плаване и ще се върна. И така и направих. Тогава беше така, да те извикат ЦК, да ти кажа какво да правиш. Дали да обикаляш света или да не обикаляш света. После да те изпържи някакъв приятел, че си имал идея да обикаляш света. По-младите ни зрители трудно ще разберат историята на Коко Джамбазов. Те няма да разберат и наградата, която Николай Джамбазов получава, орден Червено знаме на труда. А още по-късно става и герой на социалистическия труд, тъй като осъществява своето околосветско пътуване. Така беше с големите хора на миналото. Първо им пречиха да станат големи, после ги награждаваха и ги носиха на ръце. Сега пък в наше време ги забравиха. Връщаме се в морето след рекламите. Всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй, всяко момче, всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Капитан Джамбазов не е лесен човек. Постоянно води войни. Най-опоритата е с друг мореплавател Дончо Папазов, който също има околосветско пътешествие с яхтата Тивия. Но Коко Джамбазов е по-велик от Дончо Папазов, защото е направил пътешествието си сам, абсолютно сам, от първата дъска на лодката до носенето на ръце. На времето имаше такива мечтатели. После тия мечтатели изчезнаха. От 20 години не са се мяркали. Сега да имаш яхта е лесно. Днес притежателите на яхта мечтаят не за околосветско, а за окологръдно пътешествие върху цицорести манекенки. И яхтите ни се промениха и мечтите ни. Преди яхтата беше свобода и море, днес е порнофилм. Добре, дай сега наистина за твоето пътешествие. Кога тръгна? Откъде? 83-та година от Созоп тръгна. С разрешение на ЦК на БКП? Не. Сега нещата стават по друг начин. Никакво решение и ще ви кажа. Аз бях професионален капитан, работих на Титания. И когато ми отказаха 81 година, аз трябваше да отида на околосветско състезание и се подготвих за това състезание. Първото самотно околосветско състезание. И моите врагове или непочитатели гракнаха. Как така, че го пускате? И ме оставиха до последния момент да се подготвям. И в яхтлова си подготвих яхтата. Когато трябваше да качат яхтата на кораб, да я закарам до старта, защото нямаше време, те ме мотяха до последния момент, за да нямам време за друго и казаха, че нямало решение на ЦК на партията. В същото време една друга яхта от Бургаски яхтлоп отиде на едно състезание, за нея извадиха решение.
Тя даже не можа и да завърши. Пак ти пречат. Същите, да. А как ти разреших? Ами накрая не ми разрешиха и не заминаха на около светското. И аз тогава взех самънчек решение. Все пак аз ще им обиколя на склон, но няма да им казвам как. На следващата година отидах при Марчо Марков, беше научно-популярни филми. Знаете, чували сте за директор на научно-популярни филми. И му казах каква е причината, че аз не мога да излеза. Имам служебен паспорт. Имах служебен паспорт от академик още издаден за състезания в чужбина. Имах и моряшки паспорт като професионалист, но трябваше да излезеш със служебните паспорти, си искаш и заповед на организацията, която ти го издава и да те разрешат да излезеш с нея. Задължително командировачна заповед. Да. И с Марчо решихме така. Те не могат да ме финансират. Те могат да отпуснат до 2000 лева някаква помощ, да не е без нищо, но те отпускат тая помощ. Фактически тя беше използвана за оператора и за организатора, който правеше филм. Те трябваше да направят филм за моето тръгване и по този начин да си ги избият парите. В замяна на това, те щяха да ми дадат командировачна заповед, която е държа още и пише, че командирова от капитан Николай Василев Джамбазов в цял свят без право на пътни дневни валута. Такава заповед, виждате, имаме. Ти си обиколил света като кинаджия, Да, и ми дадаха една Болекс камера. И тази Болекс камера, тя от соления въздух престана да работи. Не става. Да. Болекс камера, но въпреки това... И въпреки това тръгнах. Аз ти питах, коя дата беше това и от на септември месец до 83-та. 83-та. Да, 83-та. Дай да видим маршрута сега. Созопол, после Истанбул. Долу е маршрута на карта. Дай да го опишем така. Ами Созопол, Канарски острови. Не, първо до Канарски острови. Аз имах един Сашо Вазов, се казва. Средиземно море. Средиземно море с човека, който трябваше да прави филм, за да може научно-популярни студиото да си изкара. От Канарски острови сам ли беше нататък? Да. Фактически плаването започва от Канарски остров. Да. Оставих го Сашо Вазов в Тунис, защото той не можа да ги държи. И ми казаха по радиото да го оставя в Тунис. От Канарски острови до Австралия, до Сидни не съм спирал никъде. Ама ти как мина? През Кейптаун ли мина или как въртиш? Не, излизаш от Канарски острови, има си ветроходен маршрут. И тръгваш на юг. Тръгваш на юг, на юго-запад. Стигаш до бразилските брегове на 100 мили и тогава завиваш на изток. Към Африка. Да, защото ако продължиш покрай африканския бряг, на срещни ветрове и безветри. Има една дупка от безветри. Значи ветроходните кораби са следвали тия маршрути. А ти да обикаляш Африка? Искам да си го обясня, да си го представя. Ами един път пресичаш океана към Бразилия? Към Бразилия, втори път го пресичаш обратно и продължаваш. Към Нож Добра надежда, там ли беше някъде? Да. Кейп оф Гуд Хоуп. Да. Сега от тук нататък има и един друг вариант. Аз преди в един момент радиолюбителите им забраниха да държат връзка с мен. И си досега ма плюят, ако влезете в радиолюбителските форуми и говорят неверни неща, които нищо общо не... Ще ти иска да говориш с тях? Не, те измислят разни неща и ще ви кажа защо. Преди да замина, яхтата ми седеше в едно малко хубаво пристанище на Дружба. Преди да тръгна, там се подготвях. И имаше едно частно плащи хубаво и там идваше Камелия Тодорова с певицата, знаете, с брат си. Идваше тя често на яхта, пиехме кафе. Обаче, като тръгнах, тя напусна България и те я писаха и избягал. Невъзвръщенка. Да. Аз не знам. Аз съм това време в океана. Да. И от Радио София имах директно предаване и казват: капитан Джамбазов, искам и директно да ви поздравим и изберете си една песен. Да. И ти кажеш Камелия Тодорова. Аз казвам Камелия Тодорова, но аз не знам каква е причина. Да. И казвам и една песен, ако може, от Камелия Тодорова. Пълно мълчание. Да. Викал, какво става тук по едно време? Ние не можем да изпълним вашето желание, изберете си друг певец. Да. Викам, защо? Викам, защо? Ма питате, аз държа от Камелия Тодоров да бъде, не искам друг певец. Да. И до там беше неща. Как звучи като заяждане? Да. От този момент нататъка забраниха на радиолюбителите да държат връзка с мен. След това другото, което писаха, че на Носхон, когато съм бил, на място, където съм бил,
всички чарийските служби казаха, че това е най-тихото време за 100 години. Винаги където плавам. Аз нямах 20 дни при нос Хорн връзка. Те не знаят от кога съм бил и къде съм бил там. Как беше на Нос Хорн? На Нос Хорн аз минах много южно, защото чак до ледовете. Най-южно, който минава кораб съм аз, на 68 градуса. Минах южно и не го видях въобще, защото бях на 200 мили на юг от Нос Хорн. Една буря ме изхвърли обратно и трябваше да мина южно, защото не ме пускаше Атлантически океан да мина от страната на Нос Хорн. Да мина на имах ветички. Това не мина през Магелановия проток, примерно. Магелановия, аз исках да мина Нос Хорн. Не, Магелановия проток минават всички български кораби. Исках да си отстрани? Исках да съм първият български кораб. Като мина Нос Хорн, после как върви маршрута? Нагоре пак? Вървише на северо... Бразилия? На север... На север... Не, отдалечава се минаваш вече през... между двата океана по диагонал, малко с криволичения, търсиш вятъра, попадаш на безветрена зона, около 20 дни седях без вятър и оттам се отправих към Канарски острови и приключих. Фактически съм спирани в Сидней. От Канарски острови до Сидней, след това от Сидней на юг от Нова Зеландия минах, най-южната част, през Нос Хорн и пак на Канарски острови, само се наспира. Да. И това са 5 месеца път, всеки път. На втория 5 месеца път? Да, само в една посока. Да, а колко стоя в Сидней? В Сидней 9 месеца седях. 9 месеца? Да, трябваше да ремонтирам яхта, защото яхта ми не можеше да продължа. Аз нямах платна, нямах въжета, които държат И каза, че си работил там, за да изкараш пари. Какво работи? Първо работих към българската мисия, но те плащаха малко пари по $20 на ден и след това се фанах с един българин имигрант. Ходихме да боядисваме къщи, да правим. Там плащаха по-добре. За да довършиш пътешествието? Да, и си платих доста неща. Фактически купих си нови платна, купих си нови ванти, въжета, които държат мачта. Това беше необходимо за сигурността на лод. Боядисах лодката цялата отвънка, съвсем друг вид имаше. Не е този, който имаше там. Сложих и оборудване малко и оттам продължих вече. Къде беше най-трудно? Къде беше най-страшно? Най-трудно винаги ми е било в Индийски океан. Индийски океан, най-големите бури. Там срещнах на 42 градуса южна ширина. Там причините са много, но човек трябва да го изживее, да го почувства. Ако разказваш, твой колега веднъж ми казва, защо не обясниш какво представлява това? Викам, ще го обясня много лесно. Първото оставам мокър, жаден, на мокро място, жаден, недоспал и те качвам в една бъчва на 10 метра на плажа и те фърлям 24 часа от 10 метра ще една бъчвата долу в това. В продължение на 24 часа ще го правя. Ще дам само един микрофон, аз ще седна като тебе на топличко и ще задам въпроса как се чувстваш. Да. Значи не може да се обясни това нещо. А защо го правиш това? Както, например, през цялото време си мечтаех се това, сега да се върна, преди това не ми се прибираше вкъщи. Сега да се върна, да влеза, да се изкъпа, да се накисна във ваната, да легна в бели чаршафи, това ми е било една голяма мечта. Да. А когато го имаш всичко това, не го оценяваш. И почваш да го оценяваш, когато го нямаш. И това са неща, които просто трудно могат да се оценяват. Хората, които не са го изпитали и които не са живели такъв разнообразен живот, те не могат да го разберат. Кажи малко за бита на яхтата. Какво ядеш? Първо ми се полага 1 литър вода, 2 литра на ден. Най-много. Да. И на околосветското тръгнах... Това е и за къпане, и за пиене. За всичко. Да. За всичко. Къпане. Къпане в морето. Къпане с солена вода, а пък другия начин бях си направил така... Има зони в океана, където вали дъжд. Като пресичаш тропиците, там всеки ден вали дъжд. Да. И събираш водата от дъжда и пълниш резервуарите. Аз там завалеше дъжд, запушвам кокпит, се казва зоната, в която стъпваш на лодката. Има дупки, от които изтича водата, шпигати се казват, запушвам шпигатите и цялата вода изличната я слагам в кокпита. Слагам си вътре шампуан, влягам и кеф. Цял ден си седа вътре и се къпа и лодката върви. С дъждовна вода? Дъждовна вода, да. Но и друго нещо има, че дъждовната вода става идеално и за пиене, но това, което се правише,
Аз правих, защото специалисти са научили. На 1 литър дъждовна вода слагаш една чаша морска вода. Защо? Защото дъждовната вода няма йод, няма нищо. Тя е вредна за пиене. Да. Другото, което аз не знаех, че на Канарски остров водата не се пие. Блъсках си резервуарите, те хората продават вода за пиене. Аз няма да дам пари за вода за пиене. И си сипаха в чешмата. Какво се оказа? Че тази вода не се пие. Но на времето... Ма стана ти лошо от нея, ли? Не, нищо не ми ставаше, защото аз по принцип знам, че като има сребърни предмети във водата, те обеззаразяват. Ага, слагаш сребро. И най-интересното е, че бях сложил баба ми, имаше сребърни лъжички, имаше сребърни монети от старите емисии. Аз ги бях сложил. И когато яхтата се клатеше, те тракаха. По едно време спряха да тракат. Що? Те са разтворили, аз не мога да повярвам сега. Изчезнаха. Среброто изчезна. Стана светена вода, сигурно. Изчезна среброто. Някъде е изтекло, някъде преди. Не знам, те бяха нераздаеми резервуари, нераздаеми. Да. И най-интересното е, че 22 години след като аз приключих околосветското, имах в мазето една туба, която държах с пластмасова туба. Да. Ако вие сложите в една пластмасова туба вода и отворите се 2 години, вътре жабише на мен. Да. А в тази пластмасова туба тя си беше като строг резерв, ако потъни яхтата, да я взема и да я сложа на спасителния плот, да имам вода за пиене. Тя не се пипаше, неприкосновен запас. Запечатана е с един буй, да не потъне случайно, да мога да я прибера. И след 22 години аз я отварям вътре и пих от нея вода, все едно, че е изворна водичка. Вътре имаше сребро. Да, заради среброто. Заради среброто. Това всеки може да го провери. Значи баня няма, само дъждовна баня. Няма баня, само дъждовна. После... Туалет има ли в яхтата? Ама тя не се използва. А как? Тя когато седи по 45 градуса наклон, тя не работи туалетна, виси зад борда, който не може да се качва на лък. Какво ти липсваше най-много? Хубава храна, най-важното. И другото сух въздух, защото там непрекъснато си влажен, мокър, не можеш да се наспиш. Аз 2 години след като се върнах, бях опасен като карам, защото ми се доспиваше на всеки 5 минути. И се страхувах да заспа на волана. Ти ще разваляш целия режим. Защото там не можеш да легнеш да спиш 8 часа. Да. Спиш 5 минути, ставаш, излизаш, оглеждаш се около хоризонта, да няма кораб, да те блъсне. Пак спиш. Пак излизаш навънка след 5 минути, защото ако има нещо, ти ще го забележиш отдалеч и ще предотвратиш удара. Какво ядеше, не ми говори? До там ядох 4 български консерви, които не ставаха за ядене. Само едното. Едното ставаше за ядене, сърмият с зеле, български, разкошно. Имаше едни апетитки, защото нямаше друго в Созопол в магазина, един червен сос с нещо като, да не казвам на какво прилича, ма не е месо. Това бяха най-гадните консерви, които съм ял. Имах и боб. Имах едни местни консерви, картофи с месо. И когато отидах в Австралия, защото аз нямах пари да си купа храна, продадах си ладата и с ладата си бурудвах. Как продаде ладата от Австралия? Не, аз имах лада преди да замина тук и когато зареждах яхтата, с парите от ладата си организирах плаването. И в Австралия, като пристигнах, те ми конфискуваха всички местни консерви, по-дестройте ги унищожиха, защото там е забранено да се вкарват местни консерви. И аз какво да правя? Трябва да се фана да работя. Почнах да работя. Станах капитан на една голяма яхта, той е доктор човека, имаше 10 на болници. И го питам какво да взема сега, а там стигнах дебел. Защо дебел? Защото ям скапани български храни. И той ми каза, ще ме слушаш мен. Взимаш лиофилизирано мляко. Или по-скоро long life milk, това, което е в картонените кутии, той има трайно 6 месеца. Взимаш сухи горски плодове. Те ги продаваха в пликчета. За да не фанеш корбут. Сухи горски племаса. Иначе пристигнах почти с корбут в Австралия. Взех спагети. Но много рядко ги използвах. Имах 22 литра австралийско вино. С 6 кг храна аз стигнах до Канарски острови, като на нос кон срещнах един английски
кораб Endurance се казва, който поддържаше Англия, Антарктида, линията, и те се очудиха, че там виждат яхта. И капитана влезе в връзка с мен. Аз точно това беше точно рожден ден имах. И той вика: сега пускаме една лодка и ти пращаме подарък. Какво ми пратиха? Пратиха ми консерви и аз се зарадвах. Когато отворих, видях вътре пълно с кибрид. А те ги държат кибритите в консерви да не се увлажнява просто. Имаше и някоя друга хапка. Кибрид, трябваше ли ти кибрид? Кибрид не ми трябва, защото нямаше какво да готвя. Но понеже нямах пари да си купа газ, без газова кутия. Впрочем, имах пари да купа газ, но в Австралия не искаха да заредат моите стандарти бутилки. Трябваше да купувам тяхни стандарти, защото ще давам по $100. И аз това, което правих, взимах една парче тухла, натопявах в нафтата, слагах в мивката и тя, докато се изпарява, беше почерняло всичко и си правих чай така. Натопена тухла в мивката. В нафтата? В нафтата, да, и седих в мивката. И я запалваш в мивката? Запалвам и тя си гори там. И така си правиш чай? Да. Всичко става сажди, сигурно, ама? Всичко е черно, сажди, ама много важно. И тогава срещнах един български кораб, който ми даде сирене. Вече не си спомням, аз пиша в книгата си, това са 25-30 години. И качих се на кораба, оставих един моряк на лодката да седи, кораба следваше лодката така, аз се качих, изкъпах се, нахраних се там и се върнах и си продължих. Това беше интересно. Българските моряци винаги, пък и руските моряци много отзивчиви са били. Как те посрещнаха след Канарските острови? България, след около. България? Действително, те ме чакаха и ми казаха, че трябва да пристигна в Бургас, а не в Созопол. Аз исках в Созопол да си отида, където почнах около Светското. Забраниха ме да влизам в Созопол и ми казаха, че първият секретар ме чакал на партията на района Жишев в Бургас. С духова музика му прикараха през целия град. Добро посрещане. Така смисъл посрещане, защото в края на краища такова постижение нямаше в България. Аз и до сега не знам. А от ЦК какво казаха? Откъде? От ЦК. ЦК ще ви кажа. Тогава не искам да се връщам на този въпрос, понеже не ме е изпращала държавата, не съм финансиран от държавата, държавата не беше доволна, естествено, от това. И от 4 места ме бяха предложили за герой на НРБ. Държавата отказа. И ме направиха герой на Соструда. Значи, може да си представите, те не можеха да ми дадат по-малко от това, аз не съм искал. И то една година след като се върна. Защо го направи, господин капитан? За какво ти беше това около светско пътешествие? Първо... Сега по-добре ли си? Всички. Много съм добре, защото сега мога спокойно да си отида където искам и от този свят дори и да знам, че всичко, което съм поискал в живота, съм го постигнал. Не ме интересува, че не ме уважават. Не ме интересува, че има завист и злоба. Изоставен се чувстваш, май? Непризнат дори би. Не само аз. Какво стана с Гунди? Какво стана с Стоичков? Какво става с Бербатов? Да ви цитирам ли назад? Всички хора, които са направили нещо, всички са обидени по един или друг начин. За България говориш? За българи, да. Това в чужбина го няма. Там има някаква завист, но това е спортна завист. А тук злобата и завистта е страхотна на българина. Не случайно свършвам и моята книга така, че Елин Пелин някога беше казал, това е народопсихология на българина, че ако България роди гений, това ще бъде гений на завистта. Ние само на мъртвите не завиждаме. Майче и на тях почнахме да завиждаме в днешно време вече. Обиден си на България ти? Обиден съм. Не само аз, и други хора като мен са обидени. Може да се каже, че ти си плувал в морето на зависта повече, отколкото в океана? Да, непрекъснато плавам. Не плавам, защото съм на лодка. Да, защото иначе трябва дълго да плувам с ръце. Но понякога човек, като почне да се дави, тогава почва да плува. Аз все още плавам. Давил ли си се? Не, защото... Какво значи да се дави човек? Той не трябва да допуска това нещо да става. Но съм бил близко до
това положение. Но точно тогава, винаги и моите книги го пиша, в този ураган, когато ми се пълнеше вече яхта, виждам, че нямам сили да източвам водата и си помислих, майка му става всички зависници сега, като разбира, че съм се отдавал, бе готов да съм го отдавал. Тие ще нададат банкети в България. В такъв случай, в никакъв случай няма да позволя да стане това. Още ли трябва да живея? Значи, омразата на хората ме е държала. Омразата на хората ме е карала да постигам все повече и повече. Аз не искам да ме обичат. Ако ме обичат, трябва да се огледам много хубаво, значи нещо не е вред. Значи аз съм се изравнил с другите. Аз не казвам, че не съм равен като човек с тях, но по постижения. По мечти. По мечти и изпълнение на мечтите. Значи човек в България, щом не те харесват, бъди сигурен, че нещо правиш повече от тях. Значи омразата те държи над водата. Да не потънеш. Да не се отдаваш. На хората омразата ме държи. Да. Практически, колкото е по-гъста водата, по-лесно плуваш. Да, тя те държи по соленото море, по-лесно се плува, отколкото в сладководно езеро. Да. Това го знаеш. Показвам ви Коко Джамбазов, капитан Джамбазов, последния български Магелан, заради огорчението, обидата, които пропиваха целия ми разговор с този човек. Завист, злоба, това са много често употребявани думи от героя на социалистическия труд капитан Николай Джамбазов. Омразата го е държала над водата. Тя крепи българите през морета и океани. Това беше онзи социалистически вирус, който търпеливо отглеждахме в клетките си и който след 89-та година прерасна в епидемия. След малко, как живее един пенсиониран герой на социалистическия труд и един стар морски вълк. Тече, всичко тече, времето няма бряг и ни влече, няма как. И тъй, всяко момче, всъщност е бъдещ мъж, поет или моряк. Сега как живееш? Сега? И сега живея така, както аз искам. Какво работиш? От време на време ходя, карам яхти по чужбина. Чужди яхти? Чужди яхти, да. Значи си по скъпарските места. Ти живееш? Привилегиите са доста. Ако имаш пари, ти не можеш да си позволиш този живот. Който ти водиш в момента? Който води. Да. Те ме наемат, Караш когато си хора, и обикалиш света? Да, и пътувам, но най-често в Гърция ме наемат, а там наемат богати яхти. Да. Защото една яхта струва 2500 евро на седмица. Хора, които искат да изкарат на гръцките острови, ме наемат като капитан, а също време за тях излиза много по-евтино. Защо? Ако си представите, че обикаляте всички най-красиви места, без да плащате за фериботи, за спане, за ресторанти, една яхта имате всичко. Може да си готвите, да спите и разхвърляте по-равно на хората и се получава по-евтино, отколкото да наемете хотел. При всички случаи, за храна. В момента ти имаш най-мечтаното пенсиониране, защото ти си пенсионер, но караш яхти, ходиш по скъпарски места, навсякъде където твоите клиенти си. И ти си там и пътуваш най-важно. Даже съм отказвал много хубави плавания, понеже бях ангажиран. Да сменим малко темата. Това, че си капитан, това, че си моряк, помагаш ли някакси с жените, примерно? Да, между другото, щом искаш на тази тема да говориме. Нещо каза за най-богатата жена на света, нещо. В Америка. В Америка, като си в Америка. Да. В Америка, но там не славата, там човешкото отношение. То нямаше никой на Бермудски острови. И аз си изкарах там, докато дойде сезона, за да се върна в Европа. И понеже зимния период е като нашата ранна есен. Не е горещо, не е студено, перфектно време за плажове, за всичко. И запознанството стана случайно. Най-богатата жена в света? Да. Как се казва тя? Линда. Линда. Тогава беше. Тогава, да. Коя година е това? 80-та година. Да. Аз не знаех, че е богата жена, но в книгата си пише подробно ситуацията и чак най-накрая, като разбрах коя е. Ама това... Имаше любов там, така? Любов имаше, ама аз не знаех нищо. Но това, което само кратко ще кажа, спирах един мотопед и аз се чуда какво да сваля в това време, защото много нямаше жени. Аз ловяха кули за един ресторант там, т.е. се прехранвах и спира един мотопед, имаше отлив и гледам отгоре надолу, една върти глава, ма никога не са виждали кирилица. Ние латиница познаем, за тях е за едно китайски за мен. Да. И питаме какъв език е написано. Казвам на български, знаете ли къде е България? И към
Това е момента сега да е смък надолу, за да ти покажа къде е България. Не, викам, елате ще ви покажа. Кафета, манджи, веднага, така. И една среща за другия ден. Викам, среща на плажа ще ходим. И аз слагам $10 в джоба, хамбурги да ядеме. Обаче тръгваме нагоре и сега викам, тая да нарешение на някой ресторант да отидем. Аз съм мога плутен ресторант, някъде барачка с хамбурги по $2, по $1. И виждам една барака и казвам, да хапнем малко тук, че после няма къде. Тя вика, тук да ям. Никакъв случай, викам, това е като ми се правилно, после няма да ядем нищо. Седиме по едно време, тя казва, аз съм гладен. Викам, деви, като ти казах да хапнем там, тя вика, няма проблем. И в момента гледам само нека знак, направи от всички страни тичен бодигард. Ма не съм знаел до този момент. И аз се наежих да се бия, викам, какво става тук? А баща ми е разказвал много случаи, когато е плавал, викам, тя може и да ме докара нарочно. И тя само казва, обяд за 2. Пристигат. А къде? На плажа? На плажа, където сме. Един чадър, една маса, чадъра, едно буре след, готват с една дълга шапка, поръчките, какво ще ядеш, ник това, аз си мълча, вика, я първо съм, аз пък после питам. И така и става. Накрая викам, ти коя си, аз съм Линда. Викам, аз съм Коко, по-като си Линда. И как, защото всички я знаеха коя е Линда, само аз не я знам. И на нея това и хареса, защото аз не отивам заради парите, аз не я познавам. Това е когато разказа, нали? От Нью-Йорк, от Петрагатата на Бермуди. И от тази вечер, като почна, като се разкри вече коя е, и я побърках от смех, защото аз точно като Байгани в чужбина действах. Да карваме в един апартамент и аз лежим и си там, шедравани, хотел най-скъпия $700 на вечер и лежиме. И аз викам, ти колко плащаш за този апартамент? $700. А това са преди толкова години, сега ще ми 7000. И аз се върта и тя вика, ник, що не спиш? Викам, като си помисля, че всяка секунда $1 прави. О, Боже, това за какво мисли? После те се смеят. После колко му стае на закуска на сервитьора на вечера? $100 бакшиш, тип. Аз викам, как му даваш толкова? Моля ти се, престани, вика, не ми брой пари. На този фон колко ти струваше около светското пътешествие? Около светската ли? Тия пари, които тръгнах и за страховка за платна, скъсаните платна си взех за страховка да си ги ремонтирам и нищо друго. Колко общо? Общо около $5000 общо. Цялото пътешествие? Цялото, да. В момента туристите плащат повече за околосветско пътешествие. Аз сега мога да обиколя света с $1000. Може? Искаш? Да една лодка, с теб ще те кача, прави филм, че с $1000 ще обиколим света. Аз не влизам в скъпите пристанища. Аз влизам там, където не се плаща. Его сега си пусна лодката, отивам в Гърция. В Гърция няма да даме една стотинка. Като другите. Те искат ток, вода, интернет. Аз отида някъде, търся къде има интернет и там фърлям кота, някое съседно заведение, залостам се някъде, където не ми искат пари и си седа. Така е. Хипарски си живее. Да. Това означава ли, капитан Джамбазов, че мечтите не са свързани с никакви пари? Парите са свързани само до толкова, доколкото един човек, ако живееше от въздуха, ако въздуха ми даваше всички необходими неща, нямаше да имам нужда от пари. Но както виждаш, тук трябва да плащам данък $1000. За еди кое си трябва да плащам. Говорим за мечтите, защото има хора в България, които казват, и аз ако имах пари, ще да осъществя еди кое си. Не е верно, аз без пари го направих. Но има хора, които искат някой да им го даде наготово и те да живеят. Това не е осъществена мечта. Ще тръгнеш да си отрежеш дървото от планината, си направиш работа. Специално за тази част. Искаш нещо да постигнеш. Значи първо в планината, дървото, работилницата, това е мечтата. летото. Не приема много неща в България. Станало наводнение. Ревнат хората. Кой ще ни плати къщи? Не застраховайте ги. Ако моята къща падне, сега държавата ще ми я възстанови ли? Няма. Но хората ядат и пият, ахо и страхът и малко като приказката за щурчето, нали? Ахо и накрая държавата да ни даде пари за къщи, да не. Ако съм държавата, ще кажа, научете се да си застраховате.
Аз не съм длъжен от моите данъци да плащам тия къщи, не съм длъжен да плащам на хората, на циганите, тока и водата и не знам какво. Аз не съм социално предприятие, защото моята пенсия щеше да бъде по-голяма, ако всички тия социални плащания ги няма. Ние искаме да бъдем и в капитализма, и в комунизма едновременно и да се разкрачим, и тогава се пада лесно. При социализма някои хора мечтаеха и мечтите тогава не струваха пари. Днес капитан Коко Джамбазов седи с единия крак в социализма, а с другия в демокрацията, клапи се, негодува, но не пада. Малко е обиден, малко е дръпнат, малко заедлив. Той ме моли да прочета негово послание до вас, едни въпроси. Примерно той казва: неуважението на държавата към нас, героите от миналото, подхрани ненавистта, злобата и завистта на слабите и неуспелите, които си позволиха да злословят и ни обиждат. И Коко Джамбазов задава следния въпрос. Става дума за неговия начин на живот и неговите старини. Как ще живее този човек, като наистина остарее и не може да плава? Той пита: колко са хората получили персонални пенсии в Република България и кои са? Кой, как и с какво помогна на тези хора да се здобият с персонални пенсии и кой всъщност е в списъка на чакащите пенсии? Колко от тях имат държавни награди, отличия и звания и за какви заслуги? Отговарят ли на изискването на закона? Не мога да ви чета писмото. То е огорчение. Просто човека не знае как ще живее, когато остарее. Той се надяваше, че понеже е Магелан, български Магелан, той се е надявал някой да му помогне да не остарее недостойно. Това е. Хора като него вече са рядкост. Днес той е унижен да иска пенсия. А вие поне си го спомняте. Това е истинската награда. Друга той едва ли ще получи. А ако му правите паметник, пишете отдолу. На Коко Джамбазов паметника трябва да пише: днес няма такива хора и такива мечти няма. Наистина няма му.